Thank you.
Thank you.
Thank you.
бях идвал тук, може би, 3 десетилетия, не мога да изразя възхищението си първо от колегите, които работят в този оркестър, от единствения професионализъм, който има, от техния изключително, освен талантлив, грижовен и очевидно човек с висока ерудиция и култура, настоящ диригент, майстор Арко Чевчиян. Искам да изкажа възхищението си към община Добрич за условията, които предоставя да има такова нещо не само в оркестъра, но и в целия музикален живот на града. Може би няма аналог в момента в България. Цялата култура е поставена, така както се казва, на съвсем сурови условия, без грижа, без внимание, като култура, обаче разбира високата култура, а не културната индустрия, защото културната индустрия е същото като вредната храна в супермаркетите. Както знаем, всички вече тръгваме да се сочим и към биомагазините, за да може да имаме някаква норма. Същото е с високата култура. Тя оставя отпечатък от историята, тя придвижва напред, тя маркира, тя е един маркер за това докъде е стигнало едно общество, една държава. Затова големи благодарности на кмета, на заместник кмета, на Светлана Попова, на артистичния секретар, на Местко Чевчиян и най-вече на тези хора, които са подбрани от, разбира се, от други градове, но те са действително това, което трябва да има този град. Иди изключителни професионалисти, аз се надявам, че за бъдеще те ще имат това внимание, което заслужават, а и разбира се възнаграждение, което заслужава за техния изключително високо квалифициран труд и най-вече за техния голям талант. Искам накрая да кажа няколко думи за тази песен, която ще завършим. Тя е написана от човека, на когото дължи Добрич да има това, този Елмас. Значи, това съкровище дължим на майстор Дафов, който със своя талант и като композитор, и като диригент направи така, че този оркестър да бъде една емблема на българската музикална култура, да ни представя достойно. Пиесата не е звучала в Добрич 30 години, мисля, че повече от 30 години. И аз не случайно я избрах, защото тя е посветена освен на град Добрич, посветена на тези великолепни музиканти, които не помнят, те са ново поколение. Тук има, разбира се, колеги, които са от основателите на оркестъра. И тази пиеса е един от шедьоврите на българската музика от втората половина на 20 век. С нея всички струнни оркестри, където са отивали по света, са имали изключително голям успех и край на кращата ние с тази пиеса на времето поне демонстрирахме докъде е са стигнали български композитори, защото те са много по-талантливи и много по-интересни, отколкото в момента някои западноевропейски композитори, които отдавна са спрели и нямат никаква евенция, докато при нас все още, и не само при нас, и в Източна Европа, и в Русия, и навсякъде има творци, които имат хоризонт да вървят напред, а не да стоят в блатото на културната индустрия и на това, което прави хората да нямат полет напред към нови хоризонти, защото изкуството винаги е едно пътешествие в непознати светове, а не стоени в едно също място. И смисъл на културната индустрия не е да дигне хората и да ги заведе на някъде, а тя е само да произвежда така наречената предадена стойност. Затова с това искам да поздравя всички вас и цялата културна общественост на Добрич, защото това произведение с него може да се гордеете. Благодаря.